Добра среща, приятеля! Започва детското телевизионно предаване за фолклор Изворче. Днес в предаването ще има изпълнение на деца както от България, така и от други европейски държави. Ще бъде много интересно, така че останете с нас през всичките предстоящи 30 минути. Във всяка една от тези минути ще се случва нещо забавно и много атрактивно. На ваше място не бихме пропуснали дори секунда от предстоящото. Започваме с носителите на голямата награда. От третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Честита победа, момичета! Благодаря! Как госпожа Чурбаджийска се стига до това отличие? Печелите го не за първи път, доколкото си спомням. Ами това ни е втора награда. Миналата година спечелихме златен медал, златен орфей с тези невероятни деца. И тази година решихме на Балканския шампионат да се явим, защото те са седми клас, взеха успешно изпитите и бъдещето е при тях. Припомним, миналия орфей спечелихте от националния шампионат. От националния, да. Националния шампионат. Прекрасно се представиха и бяхме много щастливи. И сега бяхме изненадани, действително. Отново сме щастливи. Благодаря им за усърдието, за това, че са непрекъснато на репетиции, че обичат народната песен, че я пеят с желание, с чувство на отговорност да представят нашата българска народна песен и то от извора песента. Вървите нагоре, национален шампион, сега балкански, летвата се вдига. Да, имаме желание за световен, нали така, момичета? Да. Ще ви слушаме и там най-вероятно, дано да е още това лято. С какъв репертуар се представихте? Ами, тази вечер се представихме с Шопска китка, една песен, която отскоро я направихме, акапела, за първи път пеем акапела. И мисля, че добре се представиха. Малко бяха притеснени, но това е нормално. Това е нормално за деца, които пеят само 5 години. Ние направихме 5 години осъздаването на тази формация в 74-то соло Гоце Делчев, район Връбница, София. Аз благодаря на ръководството на това невероятно училище, което ни подкрепя и много ни се радва на успехите. Изключително много ги харесва. Цялото училище ги харесва. Как пеят? Как са учениците ви възприемат? Ами, прекрасно. Смисъл, те идват даже на репетиции да ни слушат. Много им харесва и на нас това ни радва, нашата цел е да предадем и на останалите народната песен и любовта към нея.
песните на момичетата от извора, Изворче продължава. Време е да се порадваме на едно танцово изпълнение. Специално за любителите на танците сме подготвили един много специален танц. Той е от репертуара на детски танцов състав Ореки, Грузия. Затейте дъх и гледайте!
Хареса ли ви изпълнението на грузинските танцори? Убедени сме, че да. Затова смело продължаваме напред. Всъщност предаването напредва, затова нямаме много време за говорене. Както знаете, ние винаги отстъпваме място на музикалните изпълнения. И сега ще направим същото. Добра среща тук в град Хисар. Този състав вече е традиционен участник в шампионата. Да припомним за кой път идвате? Съставът е тук за трети път и с нетърпение очакваме този фестивал, защото
децата тук и почиваме, отсядаме за няколко дни и се радваме на добрата организация, перфектно организиран фестивал с много награди. Винаги се връщаме. Надявам се, че и успехите, и ние покачваме нашето ниво на певческите ни способности и представения. Града е страхотен и така с удоволствие идваме тук за трети път. Надявам се да продължаваме да се виждаме и занапред. Вчера дефилирахте, имаше концерти. Успяхте ли да добиете представа и за нивото на другите участници? Какви са впечатления? Бях впечатлена от съставите, кукерските състави от община Сливен. А също така от софийска група, която перфектно се представи, една певческа група, забравих името на ръководителката. Аз за първи път участвам на дефилето, защото все не успяваме. Възхитена съм. Перфектно. Продължавайте същия дух. И така надявам се, че и занапред ще работите в тази насока. Как работите вие? Какъв репертуар подготвихте за тази година? Тази година имаме доста участие, съобразяваме се и с гайдарските ни състави и така. Това е. В областта на нашата фолклорна област работим. Загадката за септември е много интересна. Представете си равнобедрен триъгълник. Представихте ли си го? Ако не, ние разполагаме с такъв. Как от триъгълник с едно рязане на ножицата можем да получим четириъгълник? Припомнихме ви загадката за месец септември. Опитайте да я решите. Ако успеете, пишете или не се обадете. Запишете си координатите за връзка с нас. Адресът на Изворче е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062 62 34 64. Имейлът на Изворче е изворчето@abv.bg. Има и краен срок. Той е до краят на месец септември.
Моля, заповядайте и във видео запознанство. Днес ще ви срещнем и запознаем с децата от детския танцов състав с красивото име Пъстроцвет. Съставът е от Тетевен. Това е първото му участие в Изворче. Вижте първо интервюто с ръководителката на състава Станислава Стоянова. А след това и един от танците на Пъстроцвет. От нас, чао! Тази година за първи път сме с тези дечица. От 7 месеца те са състав към читалището. Участвали се по-отделно, но като състав така под мое ръководство са от 7 месеца децата. Защо решихте да сформирате такъв състав? Защото мисля, че децата са бъдещето в фолклора. Ако ги е нямало нашите баби, ако ни няма нас и сега няма децата, не виждам какъв е, кой ще продължи този фолклор. Казват, че фолклора е мост през поколенията и ние трябва да градим този мост, за да може следващите поколения да минават през него. А имахте ли трудности при набирането на децата за състава? Както виждате, единствено и само при момчетата. Имаме си един кавалер. Интересно е, че сме не голям състав, но имаме двойка близнаци. Това са Васи и Лили и Светла и нейния брат. Така че имаме близнаци и се надяваме, каним още двойки близнаци, особено ако са момчета, да попълнят състава. Ще бъде много атрактивно, наистина. Да. Какво си пожелавате за този състав? Пожелавам си да продължат да работят със същия ентусиазъм, с който до сега. Много са изпълнителни, много са добри, не характерно дори за деца на тяхната възраст, но аз съм убедена, че фолклора и любовта им към изкуствата ги прави такива и мисля, че изкуството е начин да съхраним днешната младеж.